الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Всеки пости един месец, който иска, който не иска, за него си вече. Бургас консула направи това дарение, цялото, целият ефтар той го дава. Ние направим организацията Кръмест Ябланово. Гордеем се с това нещо, защото от колко години това нещо не е. Всеки път става обаче по-малко. Сега вече го направих за 400 човека и очакваме цялото село да е тук и така всеки да се отвори ефтара. Това е благотворителна вечера, така ли да, го разбираме? Да, благотворителна вечера, който пости. И случай имате подготовка за 400. Да, 400 човека. Защо 400? Случайна ли е цифрата? Не е случайна, просто така не направим. Така мислим, че се получат хората и плюс-минус. Споменахте, че от доста години не е правено в такъв мащаб. Такъв мащаб, такава среда, такава обстановка не е имало. Почти никога, да кажа, защото преди го правиха на други места и сега го направихме на кметството. И според мен е по-добре за населението. Хората повече може да са по-свободни, да се чувстват по-свободни в това място. Всеки да чувства седно са у дома. Това кметство е за цялото население, за всички хора. В религиозен аспект може ли малко да ни разкажете за този свещен празник за вас, мюсюлманите? За нас, мюсюлманите, ние сутринта ставаме 4 часа, 4 и нещо, на саура се казва. Саурата означава, значи ставаш да се молиш и тогава вече казваш, че цял ден без вода, без ядене можеш да стоиш. Това са някъде 12-13 часа. Всяка сутрин е различно. През минути се променя часовата зона и тогава са пости. През 12-13 часа. Вие минахте ли през това? Аз от 6 дена постя и мисля, че цели месец ще го направя. Вашия пост как изглежда в денонощието? Денонощието ставаш 4 часа сутринта, 4.15, закусваш, пиеш вода достатъчно, ако имаш някакви медикаменти, пак си ползваш хапчета и оттам на така цял ден без вода, без ядене, до 6.30. Този ефтар става с съдействието и с помоществователството на Бургас консула. Бургашкия консул. Да, Толга Оркун се казва. Той, бяхме го поканили тук на мероприятието, което беше възбудителният процес. И от тогава човека хареса това място и иска да посещава тук повече. И така реши първият му ефтар да бъде тук село Ябланово. И се сгордеем с това нещо. Пак на това Mehmet Ungan hocam, sosyalistler ateşimiz takdim etmiş olayım o zaman. Evet, Hasan ben. Burası köy muhtarı mı? Köy muhtarı. Ben önemli. Так, какво се казва сега? Пиляв Орис. Пиляв. Как? Пиляв Орис. Само на ефтар ли се дава? Да. Как се приготвя? Вода. Двамата. Крава масло. Орис, крава масло. Всичко има. Орис. Захар има ли? Не. Солена е така. Да. Това е пилешка с това. Пилешка? Да. Таскебаб. Как? Таскебаб. Да.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne güzel sizi görmek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne oluyorsunuz? Elhamdülillah. Siz nasılsınız? İyiyim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Çok memnun oldum. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür ederim. Nasılsınız? Çok iyiyiz. Sizinle ilk defa bir araya gelme fırsatı buluyoruz. Днешният празник е един от трите свещени месеца, който се нарича месец Рамазан, и през който месец Рамазан говеенето за мюсюлманите е чест, понеже през този месец Рамазан е ниспослан Коран на нашата свещена книга, и затова се почита този месец малко по-специално от нас мюсюлманите. Споменахте думата говеене. Символ на какво е и какво влагат вярващите в това действие? Значи говеенето е една цел на всеки един мюсюлманин, която е не само да седи гладен, а да усети гладуващи. И да сме съпричастни към всички гладуващи в целия свят. Не само за мюсюлманите, без да ги разграничаваме, да си помагаме взаимно. Целта и задачата на говеенето е това, да усети, не да те държи гладен, а да усетиш гладния как се чувства през това време. Това е. Изхождайки от това, не трябва ли по-често да има такива периоди в ежедневието ни? Значи ние хората, когато не сме жадни и гладни, не усещаме и не съчувстваме какво е положението и състоянието на гладния или жадния, или нямащия покрив над главата си. По принцип е така да се срещаме по-често, но свещеният месец, понеже е един месец от 12-ти, но всеки един мюсюлманин може да говее по всяко едно време на месеца, на деня, на годината. Няма никакво значение и разлика, но понеже свещеният месец е в рамките на Рамазан и почитаме месец Рамазан, защото в този месец е ниспослан нашата свещена книга и затова Всевишния ни е наградил с говеенето през този месец, за да сме по-близки и по-съчувствени към нямащите хора и имащите от нужда. Това е идеята и целта на Рамазан – говеенето. Светска истина е, че сития не вярва на гладния. До някъде е така. До някъде е така. Но зависи от състоянието на индивида и личността, как го възприема това. Не е нужно да седиш гладен, ако не усетиш гладуващи. Не е нужно да имаш голяма къща или голямо имане, да не усетиш нямащи. По принцип, нашата религия се уповава да се помагаме, взаимно да се помагаме, да не се забравяме, да имаме чувството за смиреност и да се почитаме един друг. Без значение кой от какъв етнос е, каква религия е, какъв цвят на кожата. Затова ние хората сме създадени. Нашия баща и нашата майка е една, Адам и Ева. Ние сме тръгнали оттам. И поради тая причина, мое лично мнение е, не трябва да се разделяме, защото ние сме пратени от Всевишния като различни народи на света, на земята, като различни племена, за да се опознаем един друг, обичайки се, разбирайки се, уважавайки се и почитайки се. Това имате ли? Добре, изхождайки от това, че библейски имаме общи прародители, във времето нататък, кое ни раздели? Та днес да има различни вероисповедания, хората да вярват в различни богове, забравяйки общия ни божествен произход. Значи, според моя гледна точка, при нас мюсюлманите, не само при нас, би трябвало да е и редно
единобожието, защото причината е създаването на Вселената не може да се създава от много богове. Изхождайки от това, може да ви дадем един пример. Едно населено място има един кмет, една община има един кмет, една държава има един президент. Редно е да е така, редно е има и изключения. Да е така, но изключение, от моя гледна точка, хората се изменят и според мен най-голямата болка в днешно време е егото, егоизма, което ние не можем да го оборим, защото всеки един си мисли, че е над другия отсрещния. Докато не възприемем, че сме единни и равни, докато не спрем да гледаме нещата от по-горе, а от срещния на по-ниско ниво, ние няма как да сме единни. Единни ще сме, когато забравим всички тия проблеми и си подадем ръце, помагайки си в ежедневието, защото всеки един се ражда, живее, старее, мъдрее и накрая си отива от този свят. Но заминавайки от този свят, трябва да оставим, според мене, някаква диря, за да се споменаваме, възпоменаваме по един за нас приличен начин, а не обратното. Защо позволяваме на противника, наричан дявол, сатана, шайтан, да ни отдалечава от небесният баща, да ни прави лоши? Защо днес живеем във времена, в които братът не се разбира с брата? Защото, може би, пак ще се повторя в този ред на мисли, ние забравихме, че сме създадени, а не създатели. Че сме творение. Че сме творение. Ние сме създадени, а не създатели. Някои си мислят или се възприемат за създатели, може би, и затова не може да сме смирени, не може да сме всеотдайни и единни. Тия проблеми, докато не се изчистят в духовния и психичния ни свят, живот, няма как да го преодолеем. Това зависи от всеки един индивид, всяко едно създание, всеки един добронамерен, мислещ, вярващ, който иска да помага, а не да пречи. За да се развиват тези добродетели във всяка една личност, трябва да има и духовно израстване. Виждаме какво се случва в последните години. Значи, големия пропуск е, че ние сме вече в днешно време, днешната младеж, така наречените и иновативни създания, сме забравили, че ние носим дух вътре в себе си, че не трябва да се материализираме. Материалното чак толкова превъзхожда и взема превес над духовното. Когато това се случи, духовното остане във втори план, ние хората мислим само за материално натрупване на блага, а не да си помагаме. Духовното, когато липсва, е проблем не само за себе си, за него си, а за околните. И това го виждаме в момента. Наблюдавате ли, че това израстване на малките някак си вече е прекъснато на ниво семейство? И защо? Значи, при нас мюсюлманите е основния даващ старт в едно дете, както така го наричаме първите 7 години, да, е семейството, и което е най-милото за нас, майката. Майката възпитава до 7 годишна, но не трябва да спре до 7 годишна възраст да възпитава децата си. Изхождайки от този проблем, вече и в училищата, за голямо съжаление, не е както едно време. Значи, има голяма липса да се намери някакъв общ език, било то духовен, било то психологически анализ на индивида, на лицето, на детето, подрастващия, за да не страдаме след време. Защото много от децата ни са изоставени, не искайки от родителите си, на баба и дядо, и заминавайки да се препитават по
малко по-добър начин се оставят децата. Горбет. Така наречения горбет, да го наречем, занимаряват най-ценното за тях си. Защото, според мене, най-ценното е не само да трупаш блага, а твоите деца, които са създадени от теб, ти си задължен да се грижаш по най-добрия начин за тях. И да оставиш един образован, качествен, обичащ и любящ човек, за да не страдаш след време и ти. Това е. Научно-техническия прогрес, който виждаме, че се развива с непонятна за времето скорост, технологиите ще направят ли така и религията да стане онлайн, тя да е вид изкуствен интелект, не дай Боже, в един момент. Ние не знаем утре какво е подготвил противника срещу вярата. Точно така е. Ние, за да се съхраним, не трябва да се разделяме от, независимо от коя религия, от религията си. Защото във всяка една основна религия е положен начина на живот от самото създаване на човека до неговото отминаване или преселяване в отвъдното. Преминаването. Преминаването. Така че ние, когато спрем да се поддържаме към качествата, каноните, законите на религиите си, ние се отдалечаваме от духовността и ставаме едно материално, потенциално позволяващо на сатаната да го употреби в този земен свят. Така е, да ви върна в контекста на днешното събитие. Преди няколко години имаше подобен ифтар, който се проведе в Котел. Мифтията, който водише службата, образно казано, на няколко пъти се обърна към присъстващите. Това го запомних и изключително се впечатлив. Ще го повторя пред вас и ще искам да го коментирате. Той каза: брата и сестри, берекета е около нас. Гребете с пълни шепи и ръце. Защо не го правите? Той попита: защо не го правите? Значи, възползвайте се, казвайки берекета е около нас, възползвайте се от този ценен, по-точно безценен месец и гребете от берекета. Защото вратите на небесата са открити, отворени, а сатаната и дявола е завързан за вериги. Това е искал да каже колегата мифтия. За да се възползваме, за да се наклоним повече към духовното, да се възпитаваме, превъзпитаваме, да се образоваме, защото първия аят от Коран и Керим е учи. Нашия Всевишния Господ ни казва в първия си аят: учи в името на твоя Създател. Може би това е искал да каже. За да опознаеш околните, околностите, вселената, световете, земята, реките, небесата и така нататък. Знаещият, ученият е по-трудно уязвим. Точно така. Той по-трудно почти. Той ще знае кога е в нарушение. Той ще знае кога е в нарушение и ще знае да каже на своето семейство. Или на събрата си. На събрата, сестрата си. Ти не трябва да допуснеш тази грешка, защото учения, знаещия е един вид като светлина в тъмнината. Светлина за невзрящите. Точно така. Позволете да ви попитам, разбрах, че сте родом от Ябланово. А, не съм родом от Ябланово. Не сте ли така, така разбрах? А какво, свързва ли ви нещо с Герловския край? Много. Значи, какво не съм разбрал по-точно? Моето лично пространство. Значи, аз съм работил тук като учител в това село. Ага. Не съм родом от тук. Съпругата ми е родом от село Стрелци, община Котел. Работил съм като преподавател в село Тича. Вие сте наш зет. Ваш зет? Да. Ваш доброприет зет. Така че минаха ми много приятни и добри, хубави години в Герлото. С цялото си уважение към тази свята професия, ще нарека даскалъка, да. Защо преминахте на по-високо ниво и в момента
се занимавате с активно духовенство? Значи усетих празнотата в днешната младеж, децата ни, които са най-мили за нас. Тази духовна празнота, и затова се насочих да променя в житейския си път от просветна дейност, пак в просветна, но духовна дейност. Да. Духовно просветна дейност. За да си помагаме, за да не се забравяме. Поради тая причина. Защото гледам, че има вече лица на уважение, лица на почет към по-възрастни от теб. Добре, защо не предпочетахте да се преборите с тези проблеми? Да направите дори в тесен кръг една реформа в училището, в класа, в който работите? Не съм спирал. Излиза, че сте абдикирали. Не съм спирал да преподавам. Не съм спирал да преподавам в този смисъл вече неофициално. По принцип пак си водя лекции, пак си преподавам, имам си деца. Единия ми син, от който е минал през детска градина в Ябланово, е вече студент първа година в Варна медицински университет. Така че не съм спирал с преподавателските си дейности и цели. Така че гледам да превъзпитавам и духовно, и светски. Разбрах от местни хора, че в такъв мащаб в рамките на Ябланово не се помни ифтар от подобен мащаб за 400 човека. Аз на такъв мащаб за първи път, като брой от присъстващи, за първи път присъствам. Така, малко повече да разберем за спомоществователите, за тези, които са отделили от възможностите си за тази благотворителна вечеря. Значи за тази благотворителна вечеря главния, който има принос, е бургаския консул на Република Турция и главно мефтийство съвместно с районно мефтийство в Сливен. Те са един вид благодетелите за тази вечерашната програма, така наречения ифтар в село Ябланово, който е. От вас разбирам, че са присъствали над 400 души. Подготовката е била за толкова, най-вероятно. И може и да е над 400. Да. И понеже виждаме, че тръгва делегацията, ще се помоля да се обърнете към тези, които са в духовно безпътие. Тези, които блуждаят и още не са опитали сладостта на Бога. Значи към тях обращението ми е: образовайте се, учете, развивайте се, търсете, дерзайте, не спирайте. Не се надявайте само на приказките на отсрещане. Има достатъчно много книги, материали, за да се образовате. Когато усетите недостига на книгата, обърнете се към знаещите се в истинския смисъл. Към знаещите се, за да не сме в безисходица. Изпадайки в безисходица, когато ни настъпят проблемите, когато нещата изглеждат необратими, къде е спасението и кой е пътя? Спасението е смирението. И то е един. Спираме с проблемите, спираме създаването на проблемите. Започваме първо от нас, себе си, да спираме със създаване на проблемите и това ще се отрази и околните ни. Защото виждайки ние как действаме и живеем, бъдем пример за останалите, мисля, че ще живеем малко по-добър начин. Последно, защото очаквах да го кажете, но ще го потърся като директен отговор. Пътя до Бога. Как и кога? Пътя до Бога с една дума. Любовта. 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 Пак любовта. Любовта минава през сърце. И на въпроса кога, винаги и постоянно. Безкрайност. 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 Любовта. Тази любов ще продължи и след смъртта. И след смъртта. Обичайки се, уважавайки се, ние ще превъзмогнем всеки един проблем.
Това е любов и любов. Така, наистина в заключение да използвате ефира, да поздравите тези, които ще ви разпознаят от този запис. И ми поздравявам всички яблановци, с които съм работил и имал съм щастието да работя с тях. Всички, които ме познават, знаят какъв човек съм бил. И нека да сме по-смирени и обичани и любящи. Кое? Ариф Мехмет. Ариф Мехмет, районен мифтия на град Търговище. Последно, кога е правен ифтар в такъв мащаб в Ябланово? Само в Байрам. Само в Байрам? Да. Тоест да разбираме, че това буквално е за първи път. Да, първи път, да. Разбрах, че за 400 души има подготовка. Да, да, 400 души. Защо 400? Ми да, е повече или по-малко. Не, трябва ли да е кръгло числото? Това ме интересува. Не. Просто така организаторът е решил. Не, да. Да. Как премина за вас Рамазана? Много добре. Какво трябва да направи един вярващ мюсюлманин по време на този свещен празник? Ми, Рамазан ставаме сутрин рано, ядем и пиеме цял ден и после не пием, не ядем. Ми, зора, три дена после, лесно. После е лесно? Да, после е лесно. Да. Какво ще пожелаеш на всички твои съселени, на вярващите? Здраве! Живо здраве! Да. Какви да бъдем хората помежду си? Какви да бъдем По-добре да бъдем. По-добри да бъдем? Да. А защо станахме лоши? Защо хората се озлобиха и вече брата не е брат за брат си? Какво ни прави лоши хората? Времето. Времето? Да. Но не времето. Прогнозата за времето, а времената. Да. Времената станаха лоши. Да. Türkiye bambaşka bir yer olurdu yani. Teşekkür ederim. Valla gerçekten öyle. Yani siz ne kadar özverili çalıştığınızı ben biliyorum, görüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Tek tek hepinizden. Bizim Yaban'da şu ana kadar kadın muhtarımız hiç olmamış ama Yaban'da o zaten. Son 5-6 dönem hep kadınlar oldu. Sizin flörde tamam mı? Flörde gereken yolda. Ne güzel, ne güzel. Orası da büyük. Biraz daha küçük. Kaç kişi sizin? 1100. Ama 500 kalan oturuyor. Çalışmaya mı gitmiş diğerleri? Türkiye'de yarısı. Nazif Hoca, razkajini malko za този религиозен празник, който е свещен за мюсюлманите. Ние сме мюсюлмани, аз сега за младите на Журния Педелев, ще хвата 22 години съвете, имам съм аз, тича, района имам съм такъв, тича. Значи, пък, умирелите си, това аз да имам. И днеска пък празник, дозахме тук от Ябланово, пък са и втари ме поканаха. Дозахме. За и втари, да? Да. Питам те, какво е важното за мюсюлманите по време на свещения Рамазан? Рамазан за мюсюлманите, пък. Рамазан, който мюсюлман, държи за Рамазан, държим пък. И 30 дена, пък Рамазан, наше Рамазан. Като свърши пък Рамазан. Как преминава Рамазана за вярващия мюсюлманин? Какво трябва да прави по време на Рамазана? Молитвите, първо трябва да направим молитвите си, пък след така дойде Рамазана, трябва да държим Рамазан. Той за 11 месец на Рамазана, пък 12 месеца на годината, пък 11 ден Рамазан. 11 месеца Рамазан държим. Така, обясни ми какво означава постенето по време на Рамазана. Как се пости? Сабах сутрин пък ставам към 5 часа пък и до 6 и половина. Тази вечер пък 6 и половина
Нищо не се яде и не се пие. Не, не се яде. Събаваме пак 5 нещо, пак 4. Те нямаме 4 броня, 5 часа пак. 5 броня, то всяка вече по 2 минути пак намалява. Събава и вечерта също пак, към, по 2 минути пак намалява са пак. Като ядеш, събава им пак към същото време до 6 часа. 6 броня, та вечер. 6 броня пак ще развалим пак рамезана. Цял ден няма да ядеш. Цял ден не се яде. Държиш рамезан. Добре, този ефтар с каква цел се прави? Ефтара пак, който иска да може да прави сега пак това. Миналата година не пак дозахме тук за ефтара пак. А пак, който иска прави пак ефтар, който иска да дава, да, ефтара пак. И тази година дозахме тук. Тази вечер пак на горло има. Ефтар дават пак там мусулманите. Ние тук поканахме за нас. Дозахме 15 човека пак. Аз съм на тича, на Ирона. Тича съм, имам. 22 години става сега, имам сам аз. Целия район. Чеченския район. И аз дигам, мрелите пак. И ми поканаха, да се пак не можа, не мога пак, Орлова не можа да отивам. И там ми поканаха, и додахме тук, нефтиите така пак. Консулите така пак. Да, да, да. Патроните. Патроните така. Зато и додах так, да се види. Ако не дойде, ще кажа, че не дойде. Назив Ходжа, кажи ми, защо хората станахме лоши по принцип? Або хората станат и лоши, ама дедам, какво стане пак? Какво ни направи шайтана, че брат с брата си вече не живее? Еми, те слушат на шайтана. Шайтана развалиха хората, младите. Защо, защо му позволяваме да се меси в живота ни? Дете, не знам, тъй, тъй. Добре, накрая искам да пожелаеш нещо на всички. Мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Да пожелаеш нещо. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Муавин баш консулсум Осман Баш Бейфенди. Ateşem Sayın Mehmet Ungan. Silvan Bölge Müftüm Turhan Hasan. Belediye Başkan Yardımcım Şerif Kovancı, diğer bölge müftülerim ve Gerlova'daki Topuzlar, Çatak, Hamzalar, Söbüceler muhtarları ve Alvanlar muhtarım Hasan Durali ve sevgili Alvanlılar, hepiniz bu iftar programımıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ünlü sözlerini söylemesi için başkonsolosuma mikrofonu takdim ediyorum. Değerli müftülerim, değerli belediye başkan yardımcım, değerli muhtarlarım, değerli muavin konsolosumuz, değerli ateşemiz ve değerli soydaşlarımız. Bu akşam Yablanova'da diğer bütün köylerden gelen soydaşlarımızla birlikte iftar yapıyoruz. Ev sahipliğiniz için biz size tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başkonsolosluğumuz ve müftülüğümüz tarafından gerçekleştirilen bu iftarda hep beraber birlikteliği, dayanışmayı, kardeşliği pekiştiriyoruz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Sergilediğiniz dayanışma ve bize gösterdiğiniz şefkat için sizlere de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz bizlere ailemiz kadar yakın, dostluğumuz kadar sevecen ve bizim ananelerimizin getirdiği özellikler kadar şefkatli, güvenilir insanlarsınız. Hepiniz de teker teker bir araya geliyoruz. Ve çok büyük mutlulukla söyleyebilirim ki bu Yablanova'ya ikinci gelişim. İnşallah daha 5 kere, 10 kere ne kadar gelebilirsem geleceğim. Her zaman sizin yanınızda olacağız. Tabii Sayın Müftümüz her zaman sizin yanınızda. Biz de sizleri yalnız bırakmayıp her zaman dayanışma içinde olacağız. Ben sözlerime son verirken
hepinizin oruçlarının kabul olmasını diliyorum. Hepinize nice Ramazan bayramlarına, nice Ramazanlara erişmeyi diliyorum. Sağ olun, var olun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selam ve selam Peygamberimize, ailesine, ashabına ve kıyamete kadar onun yolu üzerinde gidenler olsun. Saygıdeğer Sayın Türkiye Cumhuriyeti Burgaz Başkonsolosum, saygıdeğer Türkiye Cumhuriyeti Burgaz Başkonsolosu Sosyal İşler Ateşesi, benim meslektaşlarım, üstü arkadaşlarım, muhtarlar, siz Almanlar halkı ve çevre köylerden gelen misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şu anda biz ikinci defa burada iftar tertipliyoruz. Başkonsolosumuzun dediği gibi inşallah onu da defalarca daha burayı bekliyoruz, bölgeye bekliyoruz. Şu anda biz üç ayların halk arasında, üç aylar dediğimiz Ramazan'ın sonuncu mübarek ayında bulunuyoruz. Bu ayı diğer aylardan üstün kılan, özel kılan Kur'an-ı Kerim'dir. Yine bu ayda böyle bir gün var ki bin aya eşit olan bir gündür, o da Kadir Gecesi. Onun da üstünlüğü yine Kur'an-ı Kerim'in o gecede nazil olmaya başlamasıdır. Bu günlerin büyüklüğü Kur'an-ı Kerim'de yazılıdır ve biz o günlerin ehemmiyetini, önemini Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, öğrenerek daha iyi anlayabiliriz. Yine bu aya mahsus olarak sadaka-i fitre dediğimiz, onu biz bayram günlerinde veriyoruz muhtaç insanlarımıza, imamlarımıza ve normalde zekatlar da bu ayda verilmektedir. Yüce Allah bize o kadar çok nimet vermiş ki size diyor, eğer nimetlerimi sayacak olsanız bitiremezsiniz buyuruyor Rabbimiz. O yüzden de bizden de onun karşılığı, ona teşekkür edebilmek için de namaz başta olmak üzere ve senede bir defa mahsus Ramazan ayını orucu geçirmemiz emredilmiş Yüce Allah tarafından ki bu da bizim Allah'a karşı olan hem borcumuz hem de bize verilen bu sıhhatin teşekkürünü yerine getirmiş sayılacağız. Mali açıdan da Allah'a sadece zenginliğimiz arttıkça ya Rabbi şükürler olsun, ya Rabbi sen bize bunca mülk verdin diyerek onun şükrü de zekat olacak Sayın Alvanlar cemaat. Bizler de Müslüman olarak eğer bunları yapabiliyorsak, vazifemizi Yüce Allah'a karşı getirebiliyorsak inşallah Rabbimiz de kıyamet ahiret gününde bunun kat kat daha fazlasını vereceğini bizim müjdeliyor. Yüce Allah o kadar cömert ki bize verdiği mülkle, bize verdiği rızıkla başkalarına vermeye, nafaka etmeyi söylüyor ve onun karşısında da daha kat kat artıracağını söylüyor. Yüce Allah'ın bu emirlerini yerine getirebilirsek inşallah ahirette de yine gülenlerden oluruz. Peygamber Efendimiz yanında, onun havuzun yanında, onun sancağı altında hep beraber Rabbimiz bizler orada da buluşmayı nasip eylesin. Hepinizin oruçları Rabbimiz kabul eylesin. İnşallah tekrar sizinle tekrar buluşmak ümidiyle ben mikrofonu hocamıza vereceğim ve kısa bir... Evet, bugün sözlerinden dolayı Başkonsolosumuza ve bölge müftümüze teşekkür ediyoruz. Vakit girdi, 3-4 dakikada geçti. Şu anda akşam ezanı okuması için Adem Şahin hocamı, Silivent'teki, merkezdeki hocamızı mikrofona davet ediyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya 'alas-salah, hayya 'alas-salah.
açıyoruz. Sana inandık, sana iman ettik, sana tevekkül ettik. Yarın körcümüze niyet eyledik. Bizi, ana babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edersin. Amin. Ben kendimi ve sizin adına Türkiye Cumhuriyeti ve bizim başkonsolosluğumuza teşekkür ediyorum. Bizi her zaman desteklediğinden dolayı, bu iftar programını düzenlediklerinden dolayı, bizi her zaman yanımızda olduklarından dolayı şükranla musluyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlarımız, değerli soydaşlarımız, başkonsolosluğumuzun müftülüğümüzle birlikte gerçekleştirdiği bu iftara katıldınız. Bizi mutlu ettiniz. Allah da hem sizi mutlu etsin, hem size, ailelerinize, sevdiklerinize sağlık ihsan eylesin. Nice Ramazanlara gelişmeyi kısmet etsin. Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Nimet-i Celilullah, Berekat-i Halilullah, şefaat senden ya Resulallah. İlahi ya Rabbel Alemin, numunelerini bu dünyada tattırdığın bu güzelim nimetlerin asıllarını cennette tatmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bize verdiğin nimetlerin elimizden çıkmasından sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Burgaz Başkonsolosluğu'nun düzenlemiş olduğu bu iftar yemeğine katılan şu aziz cemaatimizin emin eyle ya Rabbi. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti sırrı suretil Fatiha. Yemeyenler kanlarını açar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, senin aşkına dokunan, kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan, kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin gören aşıklar ebed.